Баскетболистките на Берое загубиха домакинството си от Хасково с 78 на 95 в среща от Държавното първенство по баскетбол за жени. Матчът се игра пред празни трибуни в Стара Загора заради наказание на домакините. Срещата започна равностойно и в четвъртата минута резултатът бе 12 на 12, но след това хасковлийки дръпнаха, след като се възползваха от пропуските под коша на домакините. На почивката Хасково водеше с 51 на 33 и това до голяма степен предреши изхода на двобоя. През второто полувреме разликата на моменти стигаше до 25-30 точки за Хасково. В последните минути Берое успя да стопи големия си точков пасив до 17 точки. За Берое Моник Рид бе най-полезна и единствена с двуцифров аванс от 29 точки и 15 борби. Радостина Димитрова от Хасково реализира 29 точки, а Челси Ли отбеляза 22.